Hello everybody and welcome to Minecraft Build Battle with Bugga Monster. Мисля, че е твърде кринч, не се шегува. Супер. Ако искате още епизоди на Minecraft Build Battle с монстъра, не забравяйте да щупите лайк бутона, като нека минем 5000 лайка. И разбира се, ако сте нови в канала, не забравяйте да се абонирате, като си включите и камбанката, за да ни следите всеки ден. Субскрайб. Каняте и да започваме с днешният Build Battle. Кой от всичките? Аха, видях го. Меч, тигър, обувка, голд. Еми. Коза? Мога да направим нещо с козата, мисля. Или с тигъра. Едно от двете си избери. Ми... коза. Okay. Така, аз ще сменя дал... земята. Аз направо да я сменя, защото е по-лесно. Е, което правиш. Аз вече го направих. Еми, хул. Господин, лесно е. Само ми дай материалите, с които искаш да я направим. Еми... пич. Не намирам нищо подобно на козешко. Ей, не ми дай да ползвам бяло. Е, това? Звълна. А, не, да, това е идеално. Това ще само, е че... чакай, а, дай карката по-скоро от вълна да, да ги почнем. Дръпни го по-напред, ето тук. Добре. Ето там, пред е така, с вълна обаче. Нагоре я вдигай с другото. Давай, че нямаме време. Чакай, какъв разкрач да има? Три блока. За да, да не е твърде мислиш, много. Добре, да, три да, блока. Да, три блока. Защо? Това е го правиш назад така. Не си е виждал козали, Василе. Добре, давай, вдигай по-бързо. Ето такава височина, да не е много висока. Добре, аз ще направя ето деталите по двата крака, ти ги дивай. Добре, не, аз ще направя главата. Добре. Чакай! Чакайте, ме, не! Ти просто така се подвеждаш! Не, заради е това тук! Не, аз не се подвеждам. Ти го беше почнал на криво и аз ти го запълних от едната страна. Ето, сега добре. Добре, спокойно. Ще го махна. Не се притесняй, брат ми. Давам я назад. Не знам колко назад е до друг. Много се надявам главата да и стане като хората. Главата може би е най-важното, а да ти остана ли главата, аз да направя задница. Ако ще ми се довериш, остави. Доверявам. Сега, няма да я направя абсолютно симетрична. Но... е, ти се доверява, но те оставим да направиш. Ахахахаха! Мизерник! Добре, аз тук и правя вече задвратника. Задвратника? Да. Ще маросвам по задвратника. Аре, бе, прави тялото! Чакай, бе, трябва да стане хубаво, млъкни! Надявам се да стигне времето. Май ще ми трябва малко хелп с лицето. Че не знам колко добре ще се справя с кози лицето. Ще ти да направиш тялото назад, аз ще ги направя лицето. Чакай! Знаеш, че ме бива в лица. В Майнкрафт. Аз знам, че те бива в лицата в Майнкрафт, но нека поне направя тази добре, част. Добре, давай, прави си така. Тук сега ще пуснем една козия брадичка. Моля ти се. Си избра. Тази съдба. Да бъде вечната черна овца. Случая козичка, но няма боле. Така. Случая може и да не е много хубав случай, ама сега ще им дали ще бъде мъртва и жива. Да не е хубав случай. А? Бе! Бе! Как ти го заглъхва? А, верно ли бе? Малко хелп. Добре, прави тогава краката. Надявам се този рок да не е твърде голям. Малко време. No time. Васе! Много съжалявам, задната чаша е различен цвят. На кое бе? Много съжалявам. Аааа! Сянката. Аааа! Не, имаш време, моля ти се смени го, моля ти се! Не мога да събаря всичко! Не, не го събаряй, просто го удебели с другия цвят. Аутист. Не мога! Можеш! Аз съм готов почти! Аре бе, чувай! Аз съм готов, почти просто малко е... абе, остани да направя първо формата, па по-ще направя останалото. На мене не ми се довери, пък аз... какво да кажа? Моля ти, да, помогни ми да изслужа малко... пластина отзад. Няма, чакай, правя и Star Wars... уши. Защото си ми чупа, няма уши.
Аре бе, не мога да го оцеля. А, е отпред е прилично. Само трябва да изложа едни боцки. Рога, боцки, ти си боцка, бе. Не бе, научите. Така. Е, бак ти готиня козел му направих. Ето, видя ли, че имаш... Ма, не, нямаш време. Нямам, няма, е така, добре. Не, остей, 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 нямаш време, остия се едно и нацапана просто. Май... Добре бе, колкото мога. Чакай да има на това, да е пикат гърбица отгоре. Да не чак толкова спетниста. Бах ти. Махи гърбицата, че добре. Не ме слушай. Не изглежда зле. Е, те са направили панда, брат. Какво да кажа? Какъв е тотала съм? Вау, то дори е някакъв киборг. Даун! Мисля, че има синдрома на даун! Какво е това? А беше между другото пръч и отдолу имаше... Това не е коза. Това е май расизъм. W? А какво? Не мога да видя какво пише. Репортнер го. А, ето я нашата. Я виж отпред, кефи ли те лицето й? Кефи ме, кефи ме. Но тя цялата стана добре между другото. Само краката и малко от задеца. Е, живи и здрави. А, тази е! Слак, слак! Е, надявам се то да не спечели. Няма да спечели, беше много грозно, но идеята беше готина. Спонжбоб, това какво общо има с коза? Защото е да голд, репортвам го между другото, защото ме дразни. Това е Меси, нали? Да. А, Роналдо! Добре. Чуя казва бе нещо. Пак Роналдо, обаче не са го довършили. Кринч, Ич. Казват хората. Жорто до вече не направихме Роналдо или Меси, защото щяха да кринч. Пак! Въй, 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 то няма кози, бе, брат. Айде, искам да видя златото. Това е панда, брат. Хайде бе, искам си първото място. Пак Роналдо. А, като нашата форма. Мале, брат, какво си тяло си. Това мога кошмар да се много тебе. Хайде бе! Айде, let's go! Добре, с 10 точки разлика. Мачкай! Nice. Идя ли, че разнообразието в краката ми имаше печелив ефект? Да. 100% от разнообразието на краката ти. Кайт Марс. Не сме правили, Марс, пиксел арт. Пиксел арт можем да направим каквото си искаме. Мога да измислим. Раница, брат. Правим обувка на... Дигня малко. Е, това много ще голяма я направи. Не е голяма, просто ще е така. А кракът на крака е един. Той е тънък. Не, трябва да го дигне малко, ето така. Ето така и сега слагаме беричко. Бяло. Само правиш кожата. Добре, служи, че го махнах без диска. Ето ти кожата. Давай, бързо. Бързо тяваме време. Дигам. Добре, до тук. Сини панталонки. Да, аз ще сменя земята, за да не е същата само. Ще го правим ли вече по-дебел? Не. Добре. Да, ама панталона не трябва ли да е малко по-тъмен? Я вземи другото синьо. Това е нещо много светло. Мисля, че намерих перфектно. Не ми дай да го ползвам. А, брат, няма. Не. Давай. Знаеш какво харесва ми? Добре, давай какво правим. Сменяй с това. Ся, нагоре трябва малко да отдебелим вече. Ето така. За да му придадем 3D. Само два реда. Не вдигай толкова. Панталоне. Сега вече за... За тениската използваме това. Василя, направи го адски дебел. Давай. Добре. Чай да го оправя. Адски дебел вика. Само почти му раницата ти, моля се, почи му раницата добре, вече. Добре, зелена ли беше, да? Зелена май. Зелена беше. През рамките, ти му при раницата, аз ще се погрижа за през рамките. Само раницата му напри на гърба. Не забравяй, че има два цвята зелено по нея. Саше е прав споко. Долната част е тъмна. Долната е тъмна, така ли, добре? Долната е тъмна, горната е светлата. Аз му правя през рамката. Оп. Мале. Въй. Почвам я правя както тебе. Добре. Тук сега му вдигам за лицето. Добре, давай ти си натам. Сега той имаше някаква бяла забрадка. Около лицето си. Ето така. Право задната част на главата аз. Добре. А при раницата, аз ще се оправя за главата. Не, направил съм я, какво да пада повече по раница. Добре, запълвай тогава, да, запълвай. Да направи какво, че по-дебела раница, кажи. Е, може да, тя нещо много слегната, брат. Добре.
казах по-добре да се погрижиш за това. Мале, дано хората разберат идеята. То кой друг имаше раница? Дора, ама Дора не ми се прави, нея сме я правили май. Оп. Ми, по-скоро... Ето така... Мале, човек ще го направя! Мисля, че стана много яка, само ръцете! Давай. О, чакай, ушичките ще му сложа аз. Да, напрямо ушичките. Погледни го, само ръцете да ги направим. Ето така, ръцете са лесни. Е, човек, е така просто, те са... Чакай, да ме трябва да го копираме, имаме време да го копираме съвсем идеално. Е, то какво да му копираме, то му е това? Е, не бе да не объркаме някаква простотия, знаеш как ти прави някаква простотия. Да не да са двете различни, да сме ги направили с някакъв малък детайл. А това ми са... Сти му рамото, сти му рамото. Да, е така рамо, е така, виж, виж, виж. Ето направи го и от тук. Е, бак ти здравия, брат! Меч ще му направим така, имаме една минута. Какво да му направим? Меч, меч. Махай го, махай го, махай го. Не мога да се ориентирам по тая пръчковидна ръка как да му направя меч, човек. Да, а, дали това да не му го махнем? Не, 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 остиг, остиг, много добре беше като 3D. Добре, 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 да, добре. Еми, запознайте се с нашият пръчковиден фин и неговата раница. Много добър. Кефи ли те раничката? Става, да. Става, майната ти. Сега хората ще са направили просто раници, нали? What the... Добре, я да го видиме. Брат, това е надгробен камък, а не, това е черна е раница, раница, и дреха, и всичко. Не. Недовършена раница, what? Е, ние сме много в началото, много лошо. Заби ми... Айде, гг. Чакай, ето. О, добре, имахме епик, имахме епик, имахме епик. Малък шебек с раница. Какво имаме тук? Това пък какво е? Жокер. Жокер, че са, ама това няма раница. Вау! Тя е отворена, брат. Е разфасована. Какво си ти? Гигантска раница, чаша, what? Защо? А, не, не е чаша. Просто добре, това е готвен. Вау! Най-голямата раница. Е, ще даме едно окей. Да не е капо. Планинска раничка. Гъбена чаша. Тези изобщо гледат ли темите? А, 9-11, оле-ле майко. Това какво е? Пак караници, окей. Дори не мога да кажа, че са добри, защото са обикновени, твърде бейсик. И са опитали да изкопират две еднакви. Костенурка и... отворена раница! Ей, това е вече нещо по-добро, гуд. Я да видя. Ама до сега нищо вау по принцип не сме видяли. Не, това е просто. Много раници. Окей. Ми до сега нашето е най-оригинално май. Да, даже пък и червено. Какво си ти? Даже и дърво има по нея, бре. И един репорт. Е, не успях да го репортна. Защо са използвали всички червенци? Ще направя една и съща раница. Да, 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 да. Освен оня са отворена раница. Хайде бе! Много добре. 144! Let's go! Мачкаме! Мачкай ги всички! Мега доволен съм. Така. И... О, Кунг-Фу Панда, Кунг-Фу Панда! Да, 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 не сме го правили никога. Не сме правили Кунг-Фу Панда? Така... Сменяме пак на... Ще правиме Конфуци и Панда. Добре, дай бързо обаче! Кво е това? Кърченците му, едното. Добре, е, чакай, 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 а пандата ще бъде добре за две. Тя е симетрична, да, по-добре за две. Да, съгласен съм. Първо черно ли? Или първо бяло? Не знам, брат, как са цветовете на пандите точно, знам, че са бяло-черни, ама... По-скоро както дойде. Е, ама не баш така. Корема бял със сигурност. Е, корема да. Бе, аз ще правя коремчето. Давай, почвай го. Малко по-нагоре тази ръпоша стърчи, ти го избърза малко. Добре, до тук някъде ще са му ръцето, тук ще му почват ръцете. Така. Аз имам една идея. Това се краката му ги направи твърде слаби, човек. Той е тлъст. Е. Каре бе. Брат, защо? Защо? Ей!
Управете си играта! Остана, бе. Не мога да взема... черни стълби. Стига, бе, брат. Това, защото няма такъв предмет в старите версии. Колко дебел. Добре, в такъв случай ще му направи ръката дебела просто. Ето така. Не става колко падна остатък си джия. Стига бе, идеален е. Виж му ръката, ръката му е гот. Само че сега не знам откъде да му е почна. Аз не знам как би му направя корема по-хубав. Ето от тук. Чакай. Маре, сега как да му я изкопираме, братле? Откъде да знам? Между другото някак си го направих добре да изглежда. Изглеждаше мозък в началото. Да, съгласен съм. Е, така ще го направя, защото харесвам повече. Ръцете му ги правиш да криво ще те репортна. Не му ги правя криво. Кой строи до... Мале, помислих, че... Кой строи до тебе ли? Ами... Така я знам кой мога да строи до тебе. Причуми се. Ето му направи широки рамената, бе, от тесен от тесни. Ама чай, то тя ръка трябва да е малко напред това, че... Не, аз я оправих, аз я... Другата направих по тази. Спокойно. Не бе, то аз тая направих. Оръжието му е... Как беше... Не му е това оръжието, аз ще му направя оръжието. Давай, прави му го, ето! С третия филм ще му направя оръжието, златната пръчка, където му дадах. Аз обаче главата не знам дали ще успея да... Ще се справиш. А гърба му е много бял, бе. Абе, ще... не съм му го правил гърба, остиг го. Добре, сега, ще го набра някакъв петнист тука с шарка. Ето така. А, what? Леле, това прилича на свастика от... Къде, бе? Не, остави го, Сара, случайно, брат. Не исках. Добре. Имам нужда малко от помощ за дебелата му глава. А трябва ми стъкло. Трябва ми такова джамп. Джамовете. Де? Някакъв замъглен джамп. Е, вземи си. Замъглен джамп. А, давам ми да го ползвам. Уникално. Ага. Ще му издебелим главата. Изобщо съществува ли такава дума издебелим? Удебелим има. Издебелим няма. Добре, мисля, че стана готино. Ще го чертава в... О, аз мисля, че тук ушенцата ще станат супер, както ги направих. Какво ще кажеш за пръчката му? Какво ще кажеш за ушенцата му? Готинки са. Добре, и пръчката е гот. Главата е малко крива обаче. Не му я свързвай, защото лети. Нещо му е крива главата. Айде тук ще трябва да му свържа... Да, малко се е кивнало. Не, очите трябва по-надолу да му ги направиш. Абе, това не са му очите, бе, това му е муцуната. А очите му къде са? Е, това не са му тук очите, трябва да му ги сложи. Ето, направи му очите някак си. А това тук, що не е запълнено? Не знам, защото не съм го запълнил още. Е, как да му направя очите тук, бе, Лут? То си му гръпя отново крива главата, бе, брат! Абе, не, очите, къде? Очите на нищо не прилича, прилича на злодей! Къде са му очите? Те да знам, направи му ги. Ама, ти си Лут? Ти си Лут. Не, ти си Лут. Майната ти сега ще му оправя предница. Нуждае се от поправка веднага. Брат! Виж, така как е за очи. Family friendly. Добре. Виж, можем да му сложим... Да изглежда как ме чупуха, маче. Можем да му сложим вежди. Не. Не, сложи му. Бандите имат черно около очите, бе, Лут. И тука ли? Къде? Напри му бяло там бързо. Посредате му напри бяло. Ей така. Защо пипаш ли, човек? Не мога и двамата да пипаме на лото. Изглеждате телевизор в главата му. Ей, това е телевизор. Той има топки, да. Той има топки, има смукач. Добре. Това е сладка панда. Бебе панда. О, не си го оправил. Оправил съм го. Той има гарщи, бе, Василе, нямаме гарщи, не сме му сложили. Го е. И нашият е попишка.
А, имаме, имаме две епики, имаме две епики. Уа, какъв е тон тролейбус, бе. Това е по-дълго от метрото в София. От метрото в София. Кое е това? Бе, защо нашето е толкова добро сравнение с останалите? Брат. Това е панда, която се е нагъзила. Я ще бъде хубава панда? Не, това не е хубаво. А, като нашите очи. О, е, да, да, зелени очи, брат. Това е обладан. Той изглежда като... Да, wow, нашия е битка джия, тоя не е. Какъв много буркан, в който са ме вкарали, бе. Той е буквално буркан. Това според мен е някакво предизвикателство да му минеш между краката. Е, не, ако не спечелим, не знам. Бати, какви са тия квадрати, бе. Еми, майнкрафтска панда, истинска, оригинална. Изяда. Ай, правога. Как го правиш толкова правогълно и факъпваш? What the fuck? Ай, пумпал някакъв. Затова няма дори да гласувам. Какво? Не. Втори? Вау, не мога да повярвам. Еми, еф. Това е, защото си отворих устата, нали? Да. Да. Супер. И така, хора, до тук ще приключваме с този епизод. Надявам се да ви е харесал. Имаме два пъти първо място и един път второ. Малко ме яд за последната постройка, но... Каквото такова. Ако епизода ви е харесал, щупете лайк бутона, оставете по един коментар и се абонирайте за канала ми, ако сте нови. Ще се видим на лайфа в четвъртък, който започва в 20:00, така че ако не знаете стрим канала ми, линк към него ще откриете долу в описанието. Благодаря ви, че гледахте. Чао, чао и до скоро!